Казал му е само за апартамента. Просто. Винаги оставя трудните неща на мен. Не се очудвам. Ескобар винаги е бил такъв. Да. Най-лошото е, че не му е казал, че мисли да живее там с онази. Да беше видяла Фернандо, докато ми го казваше толкова щастлив. Знам, че не е разбрал за намеренията. Сандвичте, кахвата ги Здравейте. Здравей, скъпи. Здравей, здравей. На какво се дължи Става, този бе. ентусиазъм? Новата ми придобивка. Купих си кола. Точно така. Каня и двете ви Getir този kapacak, уикенд на getir. разходка. Getir. Благодаря, поздравявам те. Виждам, че Каролината е вкарала в правия път. Извинете, но отивам да дам едни документи на Don Leonardo. Оставям ви. Извинете. Nямам си нарока да ни sana. Yetmiyor birer tane şey. Щастлив съм. Aslında birer tane de hasta bakıcıya veriyorlar. Радвам се, че ходя при онзи психиатър. Чувствам се като нов. Много се радвам за теб. За нас, скъпи. И аз. Слушай, Като не искаш ли да видиш децата си? мила, Сигурна съм, че те ще са щастливи да видят баща си. мила, семейството ми ме изостави с пълно право. Herkes iki Превърна kişiyle живота orada. им в факт. Evet. Но ти си бил болен. Каролина, децата ми са по-добре без мен. Мислиш ли? Леонардо дойде. Отивам да работя. До после. Как си, Yok мила? bakım yok.